икономиката, обвързания свят, който живеем, прави войната невъзможна. Интересно е да си помислим кой го е казал и кога го е казал. Имам една изненада за вас. Това не е нито надписа на входа на Европейския парламент, нито пък е част от речта, която днеска произнесе доктор Бойко Борисов в зала Армеец. Това е всъщност цитат от тази книга. Това е един от бестселърите преди 100 години, които нашите баби дядовци, или някои от нашите баби дядовци са чели тогава. Излиза 910 година, този джентълмен сър Норман Ейнджъл съвсем оптимистично казва, че войната вече е минало, големите държави са толкова отворени една към друга, обвързани, търгуват заедно, инвестират заедно. Глобалната икономика е погълнала толкова вниманието на политиците, че войната е непрактична, безмислена и един вид отживелица. До 1913 година тази книга претърпява 4 издания. Това е тотален хит. Ако имахме горичка тогава преди 100 години, щяха да продават отвън. И може би щяхте да си я купите. Така, всичко добре, обаче именно тогава, 4 години след издаването на книгата, следва най-кръвопролитният конфликт, който човечеството е познало до тогава. Ние отбелязваме 100 години от Първата световна война. 16 милиона души губят живота си. Всяко българско семейство, просто разровете семейните спомени, ще видите, че има ранен, има загинал. Това е последната голяма война дори за нас. Ужаса на живота в окопите. Факта, че в една битка като Вердюн на ден са загивали по 20 000 души. 20 000 живота. Представете ли си какво е това? Индустриалната мощ на държавите за първи път произвежда война в такъв мащаб, тази месомелачка. А света 1914 в навечерието на войната изглежда много подобен на нашия свят. Ето, вижте как са живели парижаните. Само да ви кажа, че за 30 години търговията в развития свят тогава се е утроила. Много инвестиции, хората са пътували, телеграфа, Титаник. Света през 1914 година до болка е напомнил нашия свят. И никой не очаква, че ще се случи нещо такова. Разбира се, днес ние си казваме, че Европейския съюз е именно отговор на тази трагедия, която ни е сполетяла през 20 век, която почва именно преди 100 години и кулминира след 1941 до 1945 година. Това е втория епизод. Европейския съюз е отговор. Той дава начин да мислим как може да избегнем войната, чрез повече взаимозависимост, отворени граници, свободен обмен, хората се опознават, търгуват помежду си, общуват, културен обмен. Вие сте студенти в друга страна, програмите Еразъм и така нататък. Европейския съюз нещо повече, не само осигурява просперитет, осигурява и демокрация в страните в Южна Европа, в Източна Европа. Тоест, това е една рецепта как да построим по-добър свят, в който да живеем заедно. Само че днес си струва да се запитаме дали не живеем в една илюзия, в голямата илюзия, и дали светът 2014 година по някакъв начин не вещае това, което се случва именно преди 100 години назад. Ето тук една снимка какво се случва по улиците на Европа днес, където споменът за войната отново идва на дневен ред с икономическата криза. Не случайно този човек в центъра на Атина е изкарал портрета на Ангела Меркел и сравнението е ясно, кой му напомня. С други думи, съвместният ни живот в Европа всъщност подчертава и разликите, подчертава и конфликта. Живеенето заедно е свързано с конфликт, с блъсък, който понякога трудно може да намерим общата точка, защото някой трябва да отстъпи и трябва да се намери компромис. Нещо повече в днешния свят, някои биха казали, че Европа е все повече неважна и релевантна. Решенията се вземат другаде. Европа на тази снимка няма. Защото въпреки нашите илюзии, че с мирни средства, с международно сътрудничество, с повече обмен, повече икономика, може да градим по-добра международна политика, факт е, че войната
и военната сила си остава основният аргумент на големите държави. Вижте, пуснете си телевизора днес и ще видите какво ще има в новинарската емисия. Европа не е военна сила. Тя е избрала да не използва военни средства и затова е все по-маловажна на световната сцена. Прословутия европейски модел на демократично развитие, повече права на гражданите, права на малцинствата, той важен ли е в днешно време? Като при положение, че имаме алтернативи. Ето, от едната страна Путин, от другата страна нашия съсед Ердоган, пък и ако се загледаме в нас, доколко демократичните системи работят добре и демокрацията не се е превърнала в своето отрицание, не случайно виждаме едно друго символно лице на тази снимка. Тоест, притегателната сила, авторитета на Европа намалява с еврокризата, виждат се други модели, Европа отива на заден план, става все по-провинциална. Нещо повече, ето да ви дам един друг пример. Направих си един мисловен експеримент. Знам, че обичате Google, предполагам, че някой ползва други търсачки, но ако напишем Европейски съюз и проблем, излизат много повече резултати, отколкото когато напишем Европейски съюз и решение. Сега да ви успокоя, когато напишем Съединени американски щати, USA и проблем, разликата е 4-кратно по-голяма, отколкото решение, но това не би трябвало да ни успокоява. Сега, в Европа няма да има война. Нека да не драматизираме. В Европейския съюз няма да тръгне по пътя на Германия и Франция в 1914 година. Дори и еврото няма да се разпадне. Няма да има такава криза, която ние очакваме. Но на предстоящите европейски избори на 25 май тук в България ще разберем, че гражданите на Европа не могат да намерят смисъла. Защо ни е нужна Европа? Какво ни дава? Какво повече? И за да намерим този отговор и да легитимираме Европейския съюз, защо ни е нужен въобще, при положение, че една голяма част от нас тук в Западна Европа, пък дори и в България, приемат мира за даденост. Защо ни е нужна Европа в такъв случай? При положение, че оттам идват само проблеми. Ето, еврокризата, икономическа нестабилност, безработица, мигранти. Трябва да намерим разказ. За съжаление, стария разказ вече не работи. Че Европейския съюз е отговор на травмите на 20 век. Проблема за кръвопролитната война. И тук нашата задача като граждани е да намерим новото оправдание. Аз за мен имам отговор, защо е нужна Европа. В нашия опит в последните 15 години показа, че Европейския съюз е начин да се променят страни, като България. По-бедни, по-уязвими, по-провинциални, ако щете, но поне някаква позитивна промяна към по-отворено управление, по-голямо гражданско участие минава през ролята на Европейския съюз. Това е за мен отговора и именно там трябва да се търси разказа за Европа. Но доколко европейските граждани, особено в старите страни членки, ще намерят за себе си някакъв легитимен разказ, е още голямото питане на днешния ден. Това, което мога да ви кажа накрая, е да гласувате, да участвате, защото европейските избори още веднъж ни покажат цената на гражданството, на гражданското участие в едни времена на апатия, в едни времена, когато отделните хора мислят, че гласът няма значение. И нека да завърша с една благодарност на всички вас, също така на Горичка, че има такива автентични, истински инициативи, които идват отдолу и които показват ценността на това да сме заедно, да общуваме за проблемите си. Мисля, че европейската тема има своето място и заедно може да поговорим за ценността на Европа, защото нека да свърша с едно притеснение. В България дълги години имаше консенсус, че Европейския съюз, членството в Европа е нещо добро за нас. И предполагам, че много от вас са убедени, че е така, но този разказ все повече и повече ерозира, разпада се. Виждаме колко много хора се опитват да го атакуват от ляво или от дясно. И сега е момента пък ние да изкараме на преден план някакви аргументи. Нека спра тук. Предполагам, че ще има възможност да си поговорим още.